Здравейте! Аз съм Али, на 18 години от Велико Търново. Реших да се запиша за конкурса, понеже моята страст е музиката и писането на песни. Как разбра брат ти за конкурса на Фондация Денислав Тодоров? Чулката ни по български му изпрати това клипче. В началото беше доста скептичен настроен, защото мисля, че нямаше да се справи, но аз му помогнах и му казах: давай, пробвай се. С Али сме бекстейдж, точно след като направи своето изпълнение. Как се казва твоята авторска песен? Още помня, Помниш ли защо написа песента и в какъв момент от твоя живот? написах песента заради моите приятели. По принцип аз се вдъхновявам от историите на моите приятели и изживявам толкова силно тяхните истории, че искам да изразя чрез пеене. Твоите приятели преживяват нещо, разказват Да. ти и ти можеш да го превърнеш в изкуство и в творчество. Точно така. Доволен ли си от себе си? Да, бих казал, че съм доволен. Фондация Денислав Тодоров застава зад младите артисти, защото знае колко е трудно тепърва да влизаш в индустрията. Уверен съм, че има как да стане и ако вярвам силно, ще успея, сигурен съм. А на хората, които се притесняват, какво би им казал? Да вярват в себе си повече и да не се притесняват.